До началника на обществената безопасност. Лично, поверително. Нареждам да се съставят списъци на всички функционери на единния фронт. Комунисти и земеделци. На всички, които с действие или слово ги подкрепят. На всички подозирани в симпатии към тях. В списъците да влязат преди всичко уния, които са волята и ума на партията. Списъците да се съставят лично от околийските началници и да се съхраняват от тях при най-строга секретност. Заповедта на министерството ще бъде само една дума. Действайте. Това ще означава да се арестуват незабавно всички. Настоящата заповед да се предаде устно. Министър на вътрешните работи, генерал Русев, София, 21 юни, 24.
635 Благой Касабов. 636 Атанас Стратиев. 637 Тодор Атанасов. 638 Стефан Димитров. 639 Коста Янков. 640 Яко Доросиев. 641 Николай Грамовски. 642 Васил Молетаров. 643 Николай Петрини. 644 Васил Карайозов. 645 Иван Минков. 646 Найден Киров. 647 Гео Милев. 648 Иван Недялков, Шаблин. 649 Марко Фридлан. 650 Иван Манев. 651 Христо Гюленотов. 652 Христо Коджейков. 653 Димитър Гранчаров. 654 Йордан Кискинов. 655 Никола Габровски. 656 Безмислено самоунищожение. А ние стоим и чакаме. Какво чакаме? Докато пожара обхване и нас. Аз повтарям поканата си. Моят дом в Лозана е ваш. Елате в Швейцария, докато всичко това свърши. То все ще свърши един ден. Разбира се. И тогава ще се върнем. Вече говорихме за това, мила моя. Вестникът трябва да излиза всяка сутрин точно в 6. Да. Въпреки всичко. Докато го забранят. Тогава ще започна да издавам нов. Ще забранят и него. Ще арестуват и теб. Вижте, Лефевър, вижте какво е написал. И това не е за първи път. Нямат право да живеят уния, които мислят не така, както мисли министър-председателя, които говорят не това, което говори правителството. Разрешиха борбата за идеи, а създадаха закон за преследване на идеите, закона за защита на държавата, всъщност закон за защита на правителството. Той просто е забравял, скъпа, че този закон не е насочен срещу неговите идеи, а само срещу комунистическите. Освен ако вече е започнал да ги споделя. Споделям всичко, което може да не спаси от варварството. И все пак в Швейцария ще бъдете по-полезен за родината си. Уверявам ви. Европа трябва да узнае цялата истина. Тя я знае и без мен. Нали именно тя? Тази Европа допусна фашизма у нас. Нали тя наблюдаваше мълчаливо как удавят в кръв и двете въстания, които се опитаха да препречат пътя му? Съдите прекалено строго. Не всички мълчаха. Но мълчаха онези, от които нещо зависеше. Защо да говорим? Мой дълг е да остана тук. Какъв дълг? Какъв дълг, когато всички са полудели, и едните и другите? Пригризват си гърлата като вълци. Вълци са само едните. Другите се отбраняват. Като истински вълци и стрелят все едно в кого.
Пишете, Лефевър, че в България вече се стреля. Все едно в кого. Разбирате ли? Все едно. Който стреля, знае в кого. Едно местенце? Мерси. Феноменална страна е България. Щом навлезеш в нейната територия и супата се сервира студена. А шницелите се превръщат в подметки. Феноменална. Не ви ли безпокоя, госпожице? Моля? Цигарка? Не пуша, благодаря. Вие? Една цигарка? Не е българска тая. Румънска. Оттам ли идеш? От Букурещ. Е, как и при комшиите? Ами, държава като държава. А с папото как е? За който има пари е добре. Че той у нас е тъй. Който има, има. Който няма, няма. Лични карти, моля. Вие оставете. Заповядайте. Откъде идвате вие? От Букурещ. Преди това сте били във Виена. Ами там следвам медицина. А защо се връщате през Румъния? Имам да уреждам наследство. Ако сте чували за Асен Хаджи Костов. Не го познавам. Той ми е чичо. Оръжие носите ли? Не. Кой е вашия багаж? Този. Отворете го. Пардон. Друг куфър нямате ли? Нямам. Феноменална държава. Първо те проверяват на границата. После където си искат, когато си искат. И защо? Защото, млади момко, България е пълна с комунисти. И Австрия. Извинете, не сте ли вие братовчетката от Руси?
Аз съм. Много поздрави ви изпраща Чичо Стоян. Заповядайте. Благодаря. Заповядайте. Минете очи. Вашите документи? Дамата е с мен. Вие? Довиждане. Довиждане. Не издържа, господин генерал, изглежда сърцето. И нищо. Нито дума. Оправете се. Господин генерал. Господа офицери! Свободно, господа. Тук са всички, на които съм разчитал в най-трудните часове за отечеството през последните години. Сега България и короната отново са в опасност. Верно е, че мерките на правителството, енергичните действия на полицията срещу единния фронт дадоха известни резултати. Бяха разкрити конспиративни групи. Обезвредихме видни негови функционери. Добрахме се до важни сведения. Но центровете им останаха незасегнати. Във вестниците създаваме впечатление, че се касае за шепа разбойници, за няколко черти в планината, които са пред разпадане. Но това не е така. Истината е, че имаме срещу себе си силна политическа организация, която се въоръжава. Господа, разполагаме със сведение, че подготовката за нов метеж е в пълен ход. През септември 23 изпуснахме една изключителна възможност. Господин генерал, моля, разрешете да остана. Изключителна. Били сме жестоки. Много били убитите. Малко са били. Не си свършиме работата до край. Ето го резултата. Отново са навсякъде. Под носа ни изчезва оръжие. Изнасят са най-секретни документи, дори от тук. От самото министерство. Да, от тук. При това от най-доверени хора. И в този върховен момент армията отново е призована да спаси отечеството. Ние, господа. Аз вярвам в вас. Сега ние сме спасители на България. Но ако утре комунистите дойдат на власт, всички ние ще бъдем. Не забравяйте това. Извиках ви, за да ви съобщя, че не предстоят решителни действия. До вчера чакахме поводи,
От днес сами ще ги създаваме. Трябва да ги накараме да излязат от барлогите си. Да избързат. Изготвена е строго поверителна заповед. Заповядвам. Всички гарнизони и военни съединения да бъдат готови за нанасене решителен удар срещу единния фронт. Подаден сигнал да се унищожат преди всичко интелектуалните подбудители, най-способните и най-храбрите. Да се има готовност в 24 часа да бъдат избити до един всички, виновни или невинни. Навсякъде, където биха избухнали безредици, заловените и техните съучастници незабавно да бъдат екзекутирани. По същия начин да се третират и техните семейства и укривателите им. Ако нелегални се крият в сграда, та да се опожарява, за да не се губи време с превземането й. Бъдете неумолимо строги. Колебанието сега е престъпление спрямо отечеството. Да бъде наказан със смърт всеки, който издаде каквото и да било от тази заповед. Министър на войната, генерал Вълков. Заповядайте, госпожице. Имате ли редактор Люнге от Кнут Хамсун? Моля? Имате ли редактор Люнге от Кнут Хамсун? Мога да ви предложа нов свят от същия автор. Благодаря, трябваше ми редактор Люнге. Момент. Здравейте. Да вървим. Довиждане. Материалите от Виена пристигнаха. Зная. Имахте ли някакви неприятности? Не, но контрола по влаковете се е засилил много. Да. Защо не е ликвидиран полицейският началник? Аз лично предадох нареждането на военния център. Защо полковник Кутев не е ликвидиран още? Защото не можем. Не можете или не искате? За сега не можем. Охраняват го много добре. Особено след последната акция е станал крайно предпазлив. Крайно предпазливи, за да не кажа страхливи са другарите от бойната група. Това е истината. При последния опит срещу Кутев загинаха всички, които участваха. Това е истината. Не спирайте. Трябва да ви призная, че хората са малко смутени от последните ни действия. Какъв смисъл има убийството на един полицай, когато на негово място веднага идва друг? А ние губим най-ценните си хора. А вие как искате? Революция без жертви? Няма такава революция. Какво? Да ги оставим да убиват? Другарите ви били смутени. Разберете, че тези акции имат голямо значение за нашата борба. Ударите трябва да продължат. На всяка цена. Проверяваха ли те на гарата?
Претършуваха из основи вашия куфър. Търсеха двойно дъно. Следващия път трябва да измислим нещо друго. Имаш ли цигари? Заповядай. Преди заминаването ще ти се обадя, както е оговорено. Как така смяна на курса? Вие чувате ли си какво говорите? Как смяна на курса? Така. Въстанието ще трябва да отпадне като наша непосредствена задача. Аз така разбрах. За сега. Значи цялата ни подготовка. Въобще цялата дейност на военната организация. Добре, де. Ами изчетите в планините. Какво ще стане с тях? С бойните групи? Ами нелегалната организация в армията. Оръжието, което събрахме. Жертвите, които дадахме по подготовката. Който може, нека спре машината. Аз не мога. Кога се получи писмото? Какво значение има, кога си е получило? Днес. От Виена. С куриера на задграничното бюро. И сега? Какво ще правим сега? Сега край. Свиваме знамената и чакаме благоприятна революционна ситуация. Защо край? Верно е, че направихме много по подготовката на въстанието. Но сега ще трябва да направим още повече за преустройството на цялата ни дейност при новите условия. Ти какво мислиш? За същото. Как ще обясним това на хората? Като толкова месеци говорихме точно обратното. Всеки ден, всеки час. Точно противното. Че ситуацията е благоприятна, че въстанието е предстоящо, че нашата първа и непосредствена задача е и се остава окончателната му подготовка. Това беше нашето решение. Полученото становище е окончателно ли? Знаеш, че ние носим отговорността за окончателните решения. Но аз мисля, че анализът на другарите заслужава много сериозно внимание. И за неблагоприятната международна обстановка